Здравейте, приятели! Гледате Знайко БГ TV! Моля, абонирайте се за нашия канал! Хайде да играем! Ето първата ни загадка. Представете си едно дърво и плод, който пада, но не много далеч. Знаете ли я вече? Да, това е. Крушата не пада по-далече от дървото. А сега внимание! Представете си ловец, който е толкова сръчен, че успява да улучи две неща наведнъж. Как ли се казва тази поговорка? Правилно! С един куршум два заека. А сега загадка за умни домакини. Когато си спестиш пари днес, за да имаш утре, как се нарича това? Познахте. Бели пари за черни дни. Внимавайте, тази е коварна. Ако побързаш твърде много, може да направиш гаф. Коя е поговорката? Браво! Бързата работа. Срам за майстора. Следващата е малко по-игрива. Някой, който е непостоянен, като че ли вятър го гони, и то на бял кон. Как мислите, коя е тази поговорка? Точно така! Вятър го вее на бял кон. Тук имаме истинска мъдрост. Когато мълчиш, печелиш повече, отколкото с 1000 думи. Как беше ти? Мълчанието е злато. Ето една за приятелството. Истинските приятели се виждат, когато е трудно. Как казва народът? Познахте. Приятел в нужда се познава. Тази е за вълка. Точно така. Вълкът козината си мени. Права? Не. Апетитът. Колкото повече ядеш, толкова повече ти се иска. Коя е поговорката? Браво! Апетитът идва с яденето. Малко по малко. И става голямо. Как беше? Капка по капка, вир става. Един ден може. Нещо за цяла година. Коя е поговорката? Ден година храни. Гладна мечка, хоро, не играй. Ситият на гладния не вярва. Красивото често буде. Коя поговорка е това? Няма роза без будил. Моля, абонирайте се за нашия канал. Хайде следващия. Лай, ама не хапе. Коя е? Куче, което лае, не хапе. Всеки камък тежи най-много. Къде? Камъкът си тежи на мястото. Понякога лошото води до нещо хубаво. Как беше поговорката? Всяко зло за добро. Не всичко, което блести, е истинско злато. Познахте ли? Не всичко, що блести, е злато. Сутрин човек мисли по-разумно от вечерта. Как я казва народът? Утрото е по-мъдро от вечерта. Каквото извикаш, такова ще ти отвърне. Коя е тази поговорка? Каквото повикало, такова се обадило.
Някъде е текло, пак ще потече. Познахте ли я? Дето е текло, пак ще тече. Когато хората са задружни, могат да преместят и планина. Как беше? Сговорна дружина планина повдига. Лозето не се гледа с молитви, а с работа. Коя е тази мъдрост? Лозето не ще молитва, а мотика. Наситеният вълк и запазеното агне. Народът как го казва? Вълкът сит, агнето цяло. Който стане рано, има предимство. Как беше? Рано пиле, рано пее. Трябва и да видиш и да пипнеш, за да повярваш. Как е поговорката? Око да види, ръка да пипне.